пълнозърнести гризини. Получихме 4 порции. Трудността определихме като средна. Времето за подготовка е около 30 минути. Времето за готвене е около 40 минути. Или общо 1 час и 10 минути. Пресметнахме, че всяка порция съдържа около 307 калории, а приблизителната цена е 1 лев и 69 стотинки. Не че съм яхнал здравословната вълна, но съм решил да ви направя едни пълнозърнести гризини. Стават за закуска или пък за хрупане пред телевизора. Зависи кой как го разбира здравословния начин на живот. Знаете, че само от пълнозърнесто брашно не може да се получи добро печиво. Затова в тази рецепта ще ползвам от него, но ще добавя и бяло брашно, защото в него има глутен, който прави тестото еластично. Съотношението е една част пълнозърнесто към половин част бяло брашно. Аз в случая мерих с чайни чаши. Излишно е да ви казвам, че и двата вида брашно трябва да минат през ситото. И сега започвам да добавям почти като в една популярна песен. Но накрая няма да се получи кекс, червен пипер, бак пулвер, чесън на прах, риган, лютив червен пипер, сусам и ленено семе. Разбърквам много добре с ръце, за да се разпределят подправките навсякъде. Наливам зехтин, за да е съвсем здравословно. Течността ми е единствено прясно мляко. От всичко това трябва да се получи меко тесто, което да не лепне. Не сложих сол, но вариантите са два. Или да посолите тестото, или да поръсите гризините с едра сол и да ги печете така. Вие ще си прецените как ви харесва повече на вас. Ще си доумеся на плота, защото в купата вече не е удобно. А и не му трябва още много на тестото. Само няколко обръщания да поеме брашното. Намазвам си ръцете с зехтин и започвам да оформям гризините. Няма абсолютно нищо трудно в това, все едно оформяте пластелин в детската градина. Гледайте да са дълги 20 см, за да са гризини, а не соленки. Аз ги правя по-дебели моите, но ако ви се занимава, може да ги разтеглите още и да станат по-тънки. Може и да ги усучите, ако сте по-сръчни. Това е изцяло въпрос на личен вкус и предпочитания. Имайте предвид, че не се надуват много. Понеже са дебели, мога да набуча в тях тиквени семки. По-тъничките може да ги поръсите с едра сол или други дребни семена, които няма да изгорят във фурната. Ще ги пека на 180 градуса, а времето зависи от това колко са дебели. На моите ще им трябва 25 до 30 минути. Ако ги направите тънки, печенето пада на около 10-15 минути максимум. Ето ги и тези бодливи пръчици. Тук
Тук са ми написали да ви кажа, че с 2-3 от тези гризини може да се нахрани човек. Но от мен да знаете, че това важи само, ако човекът е клющава жена и то на диета. На мен ще ми трябват доста повече и даже ще си ги увия с прошуто, за да са ми точно по вкуса. Добър апетит и да ви е сладко, приятели! Продуктите. Една чаяна чаша пълно зърнесто брашно, половин чаяна чаша бяло брашно, половин чаяна чаша прясно мляко, половин чаяна лъжица бак пулвер, една чаяна лъжица чесън на прах, една чаяна лъжица риган, една чаяна лъжица лютив червен пипер, една чаяна лъжица обикновен червен пипер, половин чаяна лъжица ленено семе, може и други семена по избор, 5 супени лъжици зехтин и сол на вкус.